Линиите. Всички сме на линиите и сме тука. Обаче намерихме мост. Сега с Рая бяхме вътре. Сега слизаме надолу. Аз не съм го виждал, тъй че да видим какво има долу. Много ми е чудно. Има умряла мишка. Мале. Хора, аз чух нещо. Хора, аз чух нещо. И с какво ще влезнеш? Нямам фенер. Аз имам лодка между другото. Да, и са. Добре, Бождаре, дръж малко. На село. Аз имам къща на село, аз имам трактор на село, ама къде ме е в джоба? В джоба е така, бам! Един трактор е така да го пренеш. Да, карам трактора. Карам и косачка. На деца сяда. Няма да успееш. Коса няма да успееш. Като ти си тук тръпнат. Не съм. Верно си тръпнат. Буквално съм лотък, може да се покатера по дървото. Да, и ще паднеш и ще се Това позелениш. дърво не те Това, той не е тебе. Коца, искаш ли да покажа как да се качиш? Той не може да направиш шпагат. Аз мога, защото имам дълги крака. Аз съм моделка. Имаш 0 likes и 1000 dislikes. Стига, бе! А, така. С това вече съм... Железопътната линия да са. писал. Коце! Коце! Хора по железопътната. С мене! Не мога! Мавка му полицията. Не! Снимам, бе! Какво ме, бе? Топли се, бе, идиот! Коце, просто издвои! На! Вика на! О, майко! Ай, стигни да се вапи. Бъркли, идва! Хайде, бе! Бягай! Бягай, идва! Мисля, че ще избягаме. Чакайте! Добре, дай си ми хубаво. Благодаря. Бах ти преднята, че. Вайбер е трудно. Лесно. Аз нали го имаме YouTube канал и го качваме. Какво? Нали нямате проблеми? А на мен няма. Я да видя. Не съм го видя. Халю. Защо да не го? Добре, ще ви замъглим лицата. Дай ми кадрите и аз, ако не ще го изрежем. Тук следваше ни полиция. Железопътна полиция. Мяу. Виктор и Теодор. Сега ще имаме в сградата. Добре. Мътна вода, като стимулатор, където... Хайде, вършиме се. Аз се вършам. Те аз там. Ще кажем, че се разхождаме. О, майко! И извади ножа, дай. Джоба. Който не е дошъл. Да. И Виктор и Теодор това ще види. Теодор. Може да им... Теодор ми звъни. Много е страшно. Много страшно. Не е чак толкова страшно, колкото е изморително. Не може да се катери, който ти се ще се каме долу ме. Взеха едно дърво и да се...
Маля, то гледат направо от душата ми. Кой? Има един човек, виждам го. О, не. Видей. Видей. Хора. Да, не знам. Виждам само един човек и лицето му, кога се скръм между красите. Бати Теодоре ме. Видя ли го? Къде ви? Само аз ли не тичам, защото нищо не чух? Ела. Дръж. Искаш ли за едно сме се изгубили? Махни си пръста. За едно сме се изгубили. Как да му затворя? Е така. Да по-ским се. Но айде. Чакай. Връзми се. Гей. Хора. Влака тръгва, искате ли ходим да го сняме? Не. Ма, той ако тръгне, той няма да има. Хора. Човек. Това е птичка. Гамънгста. Айде. Аз не се ебам, аз го качвам в YouTube. Ама да не ме снима как скача. Не съм те снял как се качва. Не, бяхме обратно. Добре, обърни се. Оп. Станеме. Ой, май. И аз. Ма аз трябва да снимам тичата. Аз съм до тебе. Добре, ако искаш. Ефект. Не мина през камерата. Ефект. Тихо, сега. Ау! Добре ли си? Да, виж. Ефект. Трябва да си взема професионална камера за тия неща. Хора. Някой слага нещо на линиите. А, да. Има някой на линиите и слага нещо. Не, нещо по линиите съм. Хора, аз имам да видим. Защото ги виждам. Не, как си влезнеш, бе? Има и доставен бог тук. Как мога да влезем? Карайте, мога да влезна и тук. Коси, погледни. Коси. Моля да ти питаме. Гърли. Тихо. Гърли. Тихо, бе. Моля да влезеш тук. Тихо. Много ти е червено окото. О, да. Малко не. Искам да влезем тук. Не можем. Как не можем? Това е един канал. Хората идват, хората Не. Не идва. Бождар, стойте. Не. Отида и се върна. Гледаха ни. Ама по-тихо тогава, като ни гледат. Хора, това са деца. Гледаш,
Ето, виждаш ли ги? Да. Едното голямо, едното малко. Значи аз и котото сме най-безстрашни. Аз също. Тихо. Аз съм някъде просто. В кой ли свани? Никой не иска да ти гледа на работа. Кой е това? Да. Ма човек не ми звъни, защото снимаме. Снима къде? Човек, много яко и тъй. Има хора тук. Полицаи. Има полицаи, кучета. Просто не ни звънете. Издари, вдигни, че майката ще гледа да спорва от парк. Аз не съм. Тихо. В кой ми звъни, бе? Тело е, може би, Левски. Тело, ако ми ръче спортно някой, и да ставам чистата, като да видя. Спри го, бе, не на високо говорител. Хора слагат нещо по линиите му. Как се казва групата? БТК. Пиво. Да. Човек, не можем сега. Ама, идвай тогава насам. Да, ела сам. Добре, ще те пресрещнем на входа, айде. Входа на това. Добре, идвай към бункера, ние ще те чакаме на входа. На бункера, незостаната сграда. Айде, идвай тогава, внимавай. Идва. Тео, идва. Групата БТК, нарисувана на дървото с Я, къде? Как? Не, айде логото ни да е Хитлер. Не. Или да не е маршмел. Карл Франц Фагер. Ето ще Хитлер там. Искате ли хора? Искате ли да влезем? Они изчезнаха. Какво добре му да идват насам? Искате ли да влезем в самия бункер, а не тук да обикаляме? Не, в бункера не. Много искам. Не, има много камери там. Има камери. Да, то охранявано. И в БТК има. Тихо, моля ви се, че останете с града училището. Те не гледат. Няма ги. Решихме да влезнем вътре всички. Това буквално е човек с чанта и дете. И се разхождат. Не, полицай. Съмнявам се.